Чули? Здравей, Гала, чух, да. Събота да посветиш на любов, секс, отпускане, емоции, масажи и така нататък. Естествено, аз се старая всяка събота, не само тази. Да не правим млечна баница. Нещо такова, добре, само че с ювка. Виж, тук сега аз да ти покажа тези хармонични аспекти между тестото и точилката. Много е хармонично, виждам. Това, между другото, между тестото и точилката са хармонични. Има между точилката и мене не, защото с тая точилка са ме възпитали и мене, и сестра ми, та и няколко от съседчетата. Баба ми хични си поплюваше. Това е истинска... Добре си възпитан. Добре, че е била такава баба. Добра работа е свършила явно. Да. Това е истинска рецепта на баба ми и на майка ми, които приготвяха ювка, правеха едни много-много големи теста, които точеха на много големи кори и след това ги сушаха в чаршав. Точно на терасата. Така, имахме, да, много голяма тераса. На тераса не трябваше ли на закрито? Аз изпомням и моята баба правеше, ма сякаш в помещение прохладно, отворено, такова да не е директно да ги пече. Не знам, може би... Даже, може би има различни, да, технологии, но... Да. Моята майка ми е казвала... После начупват въобще много. Точно така, да. И се оставят в пак от плат такива чували. Именно. Точно това ще да разкажа. В чаршафи ги сушаха, когато има слънце още края на лятото. След това се начупваха и ги слагаха в такива платнени пликове. И цяла зима си имахме ювка. Баба ми готвеше много често ювка. И сега това толкова тънко трябва да се разточи, Никола. Еми, трябва много, почти да се вижда през него. Да. Още малко. Наблизо сме. Близо сме. Еми, тук го подгъна. Няма, аз те пришпорвам и нямаш време да го направиш. Еми, сега ще кажеш, две минути имаш и сме там. Еми, да. Ето, още един починавия. А иначе бавно, бавно си играят, правят го. Много е... А тестото няма да показвам как се меси, просто всички продукти ги замесваме заедно. Оставяме да почине около половин час, за да стане по-еластично тестото. Ето, повече няма да го точа. И виждаме през него. Сега, ето така може на точилката. Анди може да го вземе, да го държи, поне да свърши нещо полезно веднъж. Ето така, докато изсъхне. Другия вариант е просто да го разрежем на две. Слагаме го на хартия за печене. И в фурната го слагаме на вентилатор на 100 градуса, докато изсъхне. Предполагам, че готовите, които се продават и са леко кафеникави, най-вероятно така са правени. Те вече са запечени. Да. Аз ето тук имам едни, които все още не са запечени. Уха. Ето виж как изглеждат. Да. Начупват се. И след това може да си ги изпечеш с масло, може и да не си ги печеш. Аз един вариант, който съм приготвил, е... сладък. Другият е солен. Ето, тази кора ще ни чупя. Сладкият вариант е нещо като млечна баница. Ето така, тези кори съм ги залял с разтопено масло, след което съм ги изпекал и изглеждат по ето този начин. Никола. Сега тук имам вряща вода. И що с вода? Слага се малко. Само малко вода, колкото да поеме ювката и да се понадуе, защото тя трябва да е топла, за да може да поеме ювката. А след това млякото ще го разбия с яйца. И нали, не можем да кипнем млякото с яйцата. Затова използвам вода. Ето, аз яйца, не знаех за вода, защото аз правя и обичам млечна баница, но аз директно с такава смес като за крем карамел ги заливам, след като ги изпека с масло, без да слагам вода и не съм, сякаш не съм забелязала до сега. Ювката е малко по-дебела, не знам дали си правила с ювка. Аз не знам си, точно, аз готова съм купувала, която явно е там малко по-фабрично направена, по-тънка. Е, да. Да. Ето, с ювка аз по друг начин не съм правила, да. Да, като е по-тънка ювката, съвсем спокойно си поема млякото с яйцата. Ти все пак не е нужно да слагаш прекалено много вода, тя може да остане малко твърда в средата. След това ще си доумекне. Много любимо мое нещо на ръчната баница с ювка. И сега, да кажем, че са минали няколко минути, ювката вече е поела всичката течност. Да. Слагам тази смес. Няма да слагам повече. Достатъчно за сега. Така. Ето, тук имам една хубава накисната ювка. Ще сложа от нея.
Аз само да кажа, че когато е правен, не е пък като крем-карамелна водна баня, не. Въпреки че сместа е като за крем-карамелна ли яйцата, млякото и си е много... Няма проблем. Слага се на 180 градуса, печеш се едно, печеш баница. Това са ябълки, които съм изпекал в масло изненада. Предварително. Да го направим малко хубаво. По-интересно. Малко френски. Да. Пече си на 180 градуса, докато се стегне, вътре става на шупли, той има и ювка и така нататък. Много текстурата, вкусно. Която се получава, не е текстурата на крем-карамел, но ние не я и търсим. Така че много по-лесно и без притеснение се приготвя млечна баница. Ето така си ги подреждам и с малко от захарта поръсвам и слагам да се пекат. Когато се втвърди баницата, вече е готова. Сега за соления вариант. Накисвам ето тук още ювка. Ето тук ще гледам, защото солена аз не обичах като дете много и не интересам. Класическия вариант си е с сиренце. Аз обичах с сирене и захар. Тук имам бешамел, който съм приготвил предварително. Няма нужда да показвам как се прави бешамел. Рядър бешамел е това, доста. Добре. Прибавям овче сирене, след като съм го дръпнал. Да се получи един такъв хубав сос от сирене. И ето тук си прибавям и спанака, който ще го оставя малко да се задуши. Изглежда като адски много спанак, но като се сготви, много, да. Няма да остане почти нищо от него. Значи бешамел, сирене, разбъркваш ги заедно и спанак, който ще задушиш. В тази смес ли ще го сложиш? Не, отделно ще направя на слоеве, за да се получи нещо като лазаня. Ще бъде накрая запечено с малко кашкавал. Ето сега слагам на дъното малко от бешамела. Слагам отгоре от ювката. Тази леко също... си сложил водичка да поумекне. Да. Ще направя сега един слой само. Добре. За да спестим време. Пестиш за Анди, разбира се. Да, да, разбира се. Грижа се за нея. Отгоре нареждам малко спанак, който вече имам готов. Поръсвам с кашкавал. Сега ще покажа тук само тази част. И най-накрая отгоре си слагам чери домачета. Използвам чери домачета, защото в момента има единствено хубави чери домачета. Няма хубави розови домати. Принципно би ги използвал тях. И сега ще ти имаме покажа готова. Готовите. О, супер. Браво, Никола. Ето по една малка порцийка. Ай, двете си направил и сладката, и солената. Естествено. Ето, това е. И сега... Грозде. Стане казваме добър апетит на всички ни, а на зрителите да си направят, защото са и лесни, и ефектни, и сигурно са много вкусни. За едната знам, солената сега ще я опитам. Виждаме една реклама. Анди, готова ли си? Да. Не дойде, трябва сериозна подготовка. До 36. Да. So serious, girl, I don't...